Видя ли го? Аз нямаше да мина. На знака видя ли го? Да, нямаме предимство тук. Стоп имаш. Стоп. Аха, Той като е наляво. наклонен така. Нищо. Това Твоята е... задача е да търсиш знаците наляво. Никой не знае, че завиваш наляво. Нали знаеш? Не винаги знаците се виждат ясно. В този случай ти направи рязък десен завой и след това трябва да отидеш наляво. Знакът ти е почти веднага след завоя. Ако ти сам не си го търсиш да го видиш къде е знака, просто е така, няма да го видиш. Разбери? Надясно. Даже имаше една полемика стана в TikTok, коментари под едното мое видео. Аз не съм съгласен, пише един. Знаците не трябва да си ги търсиш, трябва да са ясно видими. Абсолютно така е, обаче това е реалността. Не са ясно видими знаците. Закрити са, сложени са на кофти места, криви са, има клони, които ги закриват. Разбираш ли, това е реалността. Над 50 сигнала съм подал за закрити знаци. От клони, от това, че са паднали или криви, или някой ги е ударил. Тук-таме някой ги оправят, тук-таме си остават така.